Друг, доста по-неизвестен случай е на път да предизвика нови въпроси към МВР около правилата при проверка на граждани. 24-годишният Радослав Божинов иска да заведе гражданско дело срещу служители на столичната полиция, които по думите му са му нанесли сериозен побой на 13 срещу 14 април вечерта. Медицинско свидетелство доказва, че Радослав е с счупен нос и обезобразено лице. Радослав Божинов се прибирал след концерт на любимата си група. Излязал от подлеза на НДК на булевард Фритьоф Нансен, за да си вземе такси. За него в лош късмет обаче нямало. Той стъпил на бус лентата, защото имало букуджийски кофи, които пречили на видимостта му. Вместо такси обаче пред него спира червена кола без каквито и да отличителни надписи или знаци. От нея изкачат двама мъже, показват на бързо карта и казват криминална полиция. Те не искаха да видят нито моите документи. Искаха да ги видят, но не ги погледнаха изобщо. Целта им беше да ме вкарат в колата. Аз не исках да влизам в никаква кола. Те ми сложиха белезници и почнаха да ме бият и да се опитват да ме вкарат в колата. Аз се чувствах абсолютно безпомощен и имах чувство, че ме отвличат. По думите на началника на криминална полиция на първо районно Асен Ушилов, имало разпоредена специализирана полицейска операция от заместник директора на столична дирекция за установяване на лица, извършващи престъпления. Радослав бил с дълга коса и съмнително поведение. Отзовали се няколко мъже, които също се връщали от концерта. Срещнахме се с двама от тях. Единственото, което споделиха е, че са мислили, че помагат. Видели да бият момче вързано на земята. При приближаването им към Радослав полицаите викат подкрепление. Пристигналите още 4 патрула задържат мъжете, опитали да помогнат на Радослав. Те хора, които спряха, те видяха, че ме бият и че затова се спряха и че супер нечестно от тяхна страна. Просто аз бях с белезници, нищо не мога да направя. В резултат на специализираната полицейска операция Радослав е с счупен нос и парчета от няколко зъба, рани по гърба и лицето. Лежи 4 дена в болница и му е правена операция на носа. Вината му за сега, че е с дълга коса, разхождал се в един през нощта и се оглеждал съмнително, чакайки таксито си.